Колко време ви е нужно да сгънете и разгънете бебешка количка? 1 минута? 30 секунди? Представете си следната сцена. Излизате от магазина, натоварени с покупки, мислите за милион неща, които да свършите, имате само 2 ръце. Познато, нали? Последното нещо, което ви трябва в такъв момент е количка, която да се съпротивлява като жива при опитите да я сгънете и приберете. Ако ви кажем, че Nubi 2 на KinderCraft се сгъва и разгъва само за 2 секунди, вижте сами. Представяме ви една от най-харесваните колички на KinderCraft Nubi 2. Верен спътник на всички родители в движение, които ценят комфорта, лекотата и мобилността си. Като част от KinderCraft Select линията, Nubi 2 има комбинация между най-високо качество на изработка, най-високи стандарти за безопасност и е способна да удовлетвори изискванията дори на най-взискателните родители. Едно от най-добрите качества на количката е автоматичното сгъване. Щом детето вече не е вътре, само натискате бутона на дръжката и готово. Въпреки лекотата, с която се сгъва, има обезопасителен механизъм, за да предотврати сгъване по време на движение. Теглото е под 8 кг, а товароносимостта е 24 кг. Дете до 22 кг и ръчен багаж до 2 кг. Това е възможно благодарение на устойчивите и леки материали, от които е направена. Дори дете на 4 години може спокойно да се вози в нея, без да изпита неудобство. Размерите й позволяват пътуване до всяка дестинация. От малки до големи, децата имат нужда от сигурност. Затова се грижи 5-точковият колан, който е достатъчно стабилен и удобен, за да държи детето на място, независимо от терена. Обезопасителната преграда също помага за това, а и служи за опора при изправяне. Nubi 2 предлага изключителен комфорт във всяка ситуация. Облегалката се регулира плавно и безшумно до напълно легнало положение, а подложката на крачетата допълва комфорта във всяка позиция. Гумите са от пяна, като предните се въртят на 360 градуса и осигуряват изключителна маневреност. За да бъде детето ви винаги защитено от капризите на времето, се грижи сенника, който е както водостойчив, така и със слънцезащитен фактор 50+. Добавяйки вентилационен отвор, можете да противодействате на всяко време – вятър, дъжд, силно слънце. Не на последно място трябва да отбележим и креативността на дизайнерите, които са решили да вградят комарника в подложката за крачета. Никога няма да го забравяте и ще е винаги с вас, когато ви потрябва, дори при случайна дрямка навън. Това е KinderCraft Nubi 2, количката, на която можете да разчитате в движение, проектирана да издържи във времето на поне 29 200 усмивки, а от тях не бива да се пести.